quest. Ама какво е това, квест или земи? Е, това е там, дето е то, бе. Пусна да ходим, пиеме та рибата, бародката, ратанката и дяволс. Ай, на евента да знаеш. Да. Аз съм у камп едно. Може. Чай са. И аз какво правя, брато? Аз не мога да стрелим копчетата. Да. Find deals like these. Трябва ми скапани флаш бък, брато. Вече ми се погръщат. Простак! Този път съм те познал и тебе те чувам. Ама не знам дали си приел. Е, сега на второто, бе. Сега пак ти го прати. А, добър ден. Еми, не знам какво ти дава. Виж къде дадеш Stardust Gang, какво ще даде. Да, еми, аз те чувам. В смисъл, важното е ние се чуваме. Оп! Некъв ни гледа. Здраст, пич! Бат, аз... аз... как? Име стана даже. Изпочупих си джойстик. Вече му съм
Деви, скапаната кокошка, Деви. Как няма да псувам, много ме дръдна тази кокошка. Аз сега отивам да събуждам пирещарника. Гледай го това как си яде, бе. Първи умре. О, бего е то. Да, шиш, то много голем, бе. Оп, тука ще фанеме тако. Ще фанеме коронка, да. При себе. Е, не го дъна.
Так, мы что нашли? Само че проблема е, че имаме само още трима такива за бой. И не е лоша идея да почнеш малко да ги припорваш ти. Аз запуках вече риба. Та моята не мога да помра, не. Тук. Е! Не пих поченки. Я всичко на атака да порвам. Де би скапаната риба? Много я мраза. Те тук е извора, бе. Аха!
intrat. Как ты будешь так на промере, так? Ме вкара в войно. Здрава, празна поле. Сейчас я буду как-то страхом, как-то осветным чуканчиком. Танк-то и дьявол.
Аз се спускам надолу да видя дали Джиджо Дявол са тук. Ето го. Дева не стана толкова да. Сака тава. Ще страдаш, братоне, де да идиш? Valeu.
правилния въпрос е, я ти ми кажи, ти ще си дал телефона. А не те по-лазно. Е, кой го има от кухнята само? Аз го имам от кухнята. Излагава. Ти си го дам. Те по-навръзвам. Никъде, аз го прахнах. То обаче да го хванем, че това е лесно, че това е много и трябва да даде. Ева насам, бе. Да, ме, ти топ, ти ме приключи. Ратанката прелете някъде натам. Ето го нашия приятел. Да! Мама ти, дебара там, дебара. Yeah.
Stop! Чак на мене ми хареса как на китарата. Какво ще правиш сега? Честно не виждам. Оп, три сиви кристал ми да. Лу-лу-лу. Тинкерът направо ги е почупил, най-много демичи нанесо, най-много изпотрошил. Ха! Капан е сложил най-много. Смет. Да изданил съм ги набрал. Шанзализе. Знаеш още колко имаш бой да раздаваш? И на ранг 100 брато заминаваш. Ти пак паташ. Сега трябва то да го търса. Куло яко трябва, куло второ трябва да го таком. Левия сот. Кирин. Полумон.